Съни, огънче! Отива другата торта. Гали! Гале! Не знам. Колко торти да е, мога! Много да! Любимата ми. Сега тяно. Тата, дай да се решава. Място дръпни се. Това е колко Ей така. Само за малко. Това е ще имах ние подпеше на стъпи някакви си. Така да изкараме на другия пламък. Чакай, ма. Някой ще се може да ни там. Духай! Духай! Ма ти двете ги издуха, браво! Браво, Галя! Да ти е познато? Кой си ти герой? Гали, чакай да снимаме тортата!